Привет на всички приятели! Днес, докато мислех какво да сготвя, полезрението ми попадна ето това бурканче кьопово, което го беше купила моята съпруга. И аз си бях обещал, че ще извадя от фризера едно пакетче замразени чушки, червени, които са изпечени, и ще направим количеството по-голямо, като да речем за една вечеря. И сега ще споделя с вас как ще се случи това. Първо ще си нарежа чушките. Дали се вижда добре, ще ги оттегна малко настрани. Ето така. Ето по този начин. Готови сме с нарязването на чушките. Включвам котлона. Олио. Сега към чушките ще прибавя няколко скилитки чесън, които обаче първо ще нарежа така на по-ситничко. Това ястие се приготвя много бързо. Да, разбъртвам чушките. Сега посолявам. Малко черен пипер. И е време да прибавя и готовото кьопово. Разбъркваме. Сега ще нарежеме магданозче. Сирене.
намаляваме котлона. И сега ще чукна по едно яйце. По едно яйце, какво имам предвид? Ние сме трима. Значи на всеки по едно. Малко червен пипер на ячицата. Слагам под капак за няколко минутки и след това ще сме готови да сервираме. Скъпи приятели, това беше моето предложение към вас. Ще нарека тази рецепта бързо, домашно, кьопово с яйчица. Благодаря ви отново, че бяхме заедно и до нови срещи!